Да не осъждаме строго ближните. Как да преодолеем тая склонност? От самолюбието и самомнението у нас се поражда и друго зло, което ни причинява вреда, именно строгия съд и осъждане на ближния, когато поради това ние не считаме за нищо, презираме го и го унижаваме, когато ни се случи. Този лош навик и порок произхожда от гордостта. От нея се храни и расте, и обратно, той нея храни и възраства. Защото след всяко действие на осъждане, нашата гордост се повишава по причина на съпровождащото това действие самочувствие и самоослаждане. Като се надценяваме и като мислим за себе си високо, естествено е, че от високо ще гледаме на другите, осъждаме ги и ги презираме, понеже ни се струва, че сме далеч от техните недостатъци. Тук е и всезлобният наш духовен враг, който, виждайки в нас такова недобро разположение, неотстъпно стои наблизо, отваря очите ни и ни учи внимателно да гледаме онова, което правят и приказват другите, за да правим от това заключения какви са техните мисли и чувства и по тези предположения да си съставяме за тях мнение, най-често недобро, като възвеждаме тази недоброта в закоренял нрав. Тези съдии не забелязват и не виждат, че началото на осъждането, подозиране на лошото от другите, се отпечатва в мисълта по действието на лукавия и от него то после се раздухва в увереност, че те наистина са такива, макар в действителност да няма нищо подобно. Но, брате мой, както лукавия внимателно те следи, за да насъди в тебе злото, ти още по-внимателно бди над себе си, за да не попаднеш в мрежите, които той ти хвърля. Веднага, щом той ти посочи някой недостатък в твой ближен, бързай по-скоро да отклониш от себе си тая мисъл. Не й позволявай да заседне в тебе и да се разраства. Изблъскай я навън, за да не остава и следа от нея. Замени я с мисли за добрите качества, които знаеш в този твой ближен и въобще каквито се намират у хората. Ако усещаш още порив да осъждаш, спомни си истината, че на тебе не ти е дадена власт за това и че ти, присвоявайки си тази власт, сам в този момент ставаш достоен за осъждане не пред немощните човеци, но пред всесилния съдия на всички Бога. Такъв обрат на мисълта е най-силното средство не само за пропъждане на случайно идващите мисли за осъждане, но и напълно да се освободиш от този порок. Второ, също така силно средство за това е да не забравяш своите собствени слабости, своите нечисти и зли страсти и дела и съответно на това непрекъснато да поддържаш чувството за своята греховност. И едното и другото, страсти и страстни дела, ще се намерят от тебе немалко. Ако не си се отчаял за своето духовно съвършенстване и не си махнал с ръка, казвайки «Нека става каквото ще», ти не можеш да не се погрижиш да лекуваш тези свои нравствени немощи, които те погубват. Ако вършиш това искрено, не ще ти остане време да се занимаваш с делата на другите и да издаваш за тях съдебни присъди, защото когато ще си позволиш това, в ушите ти непрекъснато ще звучат евангелските думи «Лицемерецо, извади първом гредата от окото си». При това трябва да знаеш, че когато съдиш строго за някаква недобра постъпка на ближния, някакво коренче на същата лошевина се намира и в твоето сърце, което поради тази страст те учи да правиш предположения за другите и да ги осъждаш. Лошият човек от лошото съкровище на сърцето си изнася лошо. Напротив, чистото око гледа на делата на другите безстрастно, а не лукаво. На чистите очи не е свойствено да гледат злодейство. Ето защо, когато в теб се яви мисъл да осъдиш другиго за някоя грешка, първо възнегодувай срещу себе си, като извършител на такива дела и виновен за същото, и кажи в сърцето си, как аз, окаяния, който имам същия грях и върша още по-тежки прегрешения, ще се осмеля да повдигна глава, за да видя грешките на другите и да ги осъждам. Така като действаш, ти ще обръщаш към себе си оръжието, с което лошата мисъл ти внушава да поразиш другиго и ще лекуваш своите собствени рани. Даже и тогава, когато греха на твоя брат не е таен, а явен за всички, ти
ти се помъчи да виждаш причината за греховното падение не в онова, което ти внушава страстта за осъждане, а в това, което може да ти посочи братолюбивото към него разположение и си кажи: понеже този брат има много тайни добродетели, то Бог, за да го предпази от тщеславие, е допуснал да падне в сегашния грях или малко време да прекара под тази грозна покривка, за да бъде той и за самия себе си пред своите очи като непотребен и като бъде презиран за това от другите, да придобие плода на смиреномъдрието и да стане още по-угоден на Бога. Така той ще придобие повече полза, отколкото е претърпял вреда. Нека даже нечий грях да бъде не само явен, но и много тежък и да изхожда от ожесточеното и неразкаяно сърце, и тогава ти не го осъждай, но издигни очите на твой ум към непостижимите и дивни Божии наредби и ще видиш как мнозина, които са били преди най-беззаконни, след това са се разкаяли и достигнали до висока степен на светостта, и как от друга страна някои, които са стояли на висока степен на съвършенство, са паднали в дълбока пропаст. Гледай да не те сполети такова бедствие за осъждането. Ето защо стой винаги със страх и трепет, като се боиш повече за себе си, отколкото за другите, и бъди уверен, че всяка добра дума за ближния и радостта за него са в тебе добри плодове и действие на Светия Дух. Напротив, всяка лоша дума и презрително към него осъждане произхождат от твоето злонравие и дяволско внушение. Ето защо, когато се съблазниш от някоя недобра постъпка на брата си, не давай на очите си дрямка, додето не изгониш от сърцето си тази съблазън и напълно не се примириш с него.